Ражда се в столичния квартал Факултето, синоним за ромско гето и безперспективни българи. Без да е излизала от периметъра на квартала, Симона Маркова успява да стигне до космоса. Разбрала, че ако напише есе, има шанс да получи стипендия за единствения космически лагер в Европа, създаден по модел на НАСА. Промените се случиха много неочаквано. Не очаквах нищичко. Мисля си, че ще е просто година, в която нищо няма да се случи. Ще си е скучен живота ми. Обаче не. Оказа се различно. През август Симона беше сред малцината българчета, имали шанса да се докосне до Space Camp в Турция, един от трите космически обучителни центрове, създадени по модел на НАСА в целия свят. Едноседмичната програма учи на много повече от познанието за необятния космос. Изцяло ми промени мисленето и представите за мечтите, понеже както казах, преди това не очаквах нищо интересно да ми се случи в живота. Изведнъж дойде Space Camp и преобърна всичко към добра посока. Пътуването до космическия център, който събира деца от различни държави, разшири хоризонта и възгледите на младото ромско момиче. Защо човек трябва да се развива? За да преоткрие себе си. Път изпълнен с трудности, като това за кратко време да научиш английски език. Лесното не винаги е интересно. Когато ти е по-трудно, ти е по-интересно да разбереш какво има отвъд тези стени, които ти можеш да видиш. В Деня на народните будители, момичето, за което ви разказахме, първо в новините On Air, получи лична среща с президента Румен Радев. Чак да бях стигнала до президента, това беше бомба. Аз бях притеснена и мама ме придружи, естествено. И тя беше още по-притеснена. И беше някаквото: добре, Симона, спокойно. А тя всъщност беше още по-притеснена. И беше само: спокойно, моля ти се, всичко ще мине много добре. И аз бях: добре бе, мама, спокойно, всичко ще мине. Въпреки известния успех, Симона е здраво стъпила на земята. Сега е в 7-ми клас, подготвя се за изпити. Най-важното нещо е да вляза в престижно училище. Не съм решила точно в какво, но се колебая. Училище далеч от факултето. Имаме моменти, в които съм била като: Симона, добре, стига. Имам родители, които постоянно ме насърчават, прекрасни приятели, учители, близки, хора, които да ми покажат каква съм и какво мога, а не че съм на 13 и че живея в факултета и че няма да се получи нищо. За новините On Air, Благой Цицелков.